Четвъртия въпрос е въпрос на политика и лобиране. Познато е, ако не е познато, мога да ви кажем, че Македония користи бройни лоби групи низ целия свет. Ги има в Европейския съюз, в Американския конгрес и сенат, които жестоко застъпват антибългарските позиции за формирането на македонското общество. Класично това са позиции срещу България. Даже и един Едвард Джозеф си позволи да каже, че ще стави на разполагане американските архиви, които ще спречат България в нейзиното антимакедонистко нашествие. Що мислите, България почнала ли е или има ли представа некой да почне да формира лоби групи за запазване на правата? Националните права на България, но и етническите права на македонските българи. Тук и нивните национални права. Културни, национални права, наследени още от времето на Възраждането и революцията, даже и пред нея. Аз мисля, че можем да упрекваме българската политика в много неща, но по този въпрос тя има компетентност. Така че мисля, че 100% отговори на тези въпроси има. Американската политика работи доста любопитно. Там лобистските групи имат огромно значение, но там, където има действие, винаги има и противодействие. Все пак да не забравяме нещо много интересно. Ние имаме огромна история на македонското движение в Съединените щати и в Канада, която е в македонските патриотични организации. Техните архиви са на разположение на всеки изследовател, безпристрастен в Съединените щати, а такива има. Така че какво по-хубаво, ако тези архиви се отворят? Това ще бъде само добро. Там е работата, че обаче тук се връщаме отново към началото. И тази война на пренасене на топката, сега ние ще кажем едно, вие ще отговорите и така нататък. Мен лично ми се струва доста безмислена и дребнава. Да, държавата ще си защити интересите, да, историческата истина трябва да бъде подчертана, но това са излишни неща. Да се харчат пари за лобиране, да се вадят излишно неща, за които е ясно какви са, струва ми се излишно губене на време, но след като има действие, ще има и противодействие.